Здравейте, YouTube! Аз съм Нико Геймър. Тук с мен е Марко Цигана. Дед нема къста. И е умрал. Умрал е за наденица леки. Днес ще играем Майнкрафт. Майнкрафт. Майка ми е кафнала дърва. Нали усети, че това беше гейски хумор? Крафт майка. Бате, къде ме спална, бе? Дължиш ми една стотинка. Що, бе? Виж. Цъкни си е. Майка ти. Big Chase. Само да си кахме. Ако искате да вземете това пак, никой ще ви каже откъде да вземе. И аз не съм. Това ми е от 10 години. Впрочем, аз съм на 20. Майтапче. Аз Това е съм на 9. на 10. На 10, добре. И той е на 10. Не, на 9 си. Не на 10. На 9 си. На 10 съм. Добре, на 10 си. Майтапче си. Не се майтапче. Между другото, никой не е предложил да снимам влог, но аз ще снимам влог. Какво? Мисля, снимам влог, бе, батка, бе. Какво да снимаш? Влог! Хората трябва да се запознаят с мене и с тебе. Нали? Да. Трябва да се запознаят колко сме яки пичове. Ще им покажем мускул. Няма да разказвам всичко за мене. Защото няма... Ще разкажем, че той е гей и харесва на обвързани мъже. И който иска да отиде при него. Марко ще разкажем, че той е проститутка, той е травестит. Не е вярно. Той е травестит. В момента си е сложил изкуствен глас. Има дълга коса, която си е рязал. Бате, ще те прасна. Той е травестит. Много Добре, травестит. стига с обидите, а? Аре, добре. Никой от нас не е травестит. Ние сме си... Никой от нас не е гей, само че. Само искам да кажа, търсим си приятелка, необвързана. Не искам да бия гаджето и момчето на тази, която ще ми хареса. Разбирате ме. Нали, не искам да го бия. И аз ще го пратя да гледа бразилското световно, бе. Ама сега там кървища не искам. Нали? Що ще го праща с Бразилия? Това ще ни утешни живота и така. Я, крави! Не, разплаках се, бате, че трябва да убива. Оби, ама, свиня! Се върти в кръг, брат. Това е кравата. Ще го кръща. Не, край, ще го убия с меч. Нямаш как. О, ма гъстак и 20 дърво. Бати крафтинг тейбъл. Чикмедже. Много ще бъде. За какво играхме с това мол дори? Не знам. Бати пъчката ще го набия с пъчка. Добре, наистина не знаеш как се прави меч. Да, бе, добре. Гледай, Бате! страшен лак. Ей, бухалка! Ево тук да те убия. Ела те прасна с бухалка. О! Кал, трипър. Кол! Това с куит ли е? Ау! Кравко! Крава. Между другото, луден меч е по-силен от Diamond меч. В някой друг живот. Не ме оставихте да се доизкажа. В някой друг живот. Ще го напиша в коментари. Някой друг ЖВ. Искам да ви кажа колко съм умен по български. Искам да ви кажа как се пише Мадрид. М-Т-Р-И-Т. Нали така? Матрица. Имам матрит. Така, ама? Матрица. Също искам да ви кажа как се пише желязко.
Л и А ско. Шеласко. А не, май беше Желязко. заляско. Sugarcane. Sugarcane. 6. Само 6. Майка, ще 6, на вода. 6, 6, 6, 6. 6. Ко, айрон. Какво е това? Каустон. Гравел. Да, гравел. Омага. Това ми е страшно Нико. Ще направя. Крафтинг тейбъл за спомен. Не, какво трябваше да крафна? Ко? Ако е... Ето кола. Искам да взема да си направя пикекс. Кекс. Кейс. Пикекс. Пикекс. Не се заблуждайте, не сме гейове. Само да отбележим. Не сме гейове. Марко е тръстит само. Майка ти. Добре, да никой от нас не е тръстит, нито гей. Ама Марко може да е леко тръстит. Добре, ай, стоп. Сериозно, това ли е кола, бе, брат? Еми, какво искаш? Бучелет. Някой Бъди се съм изсра вчера. в него. Някой се изсра в него. Да. И останал черен. И след това някой се изпикал да направи оттенък на черно. Между другото, не знам защо съм много разочарован от вас фена. Не гледате. Какво правите? Например, да играете. Ама по-интересно е да гледате, отколкото да играете. Какво правиш? Взимам Cobblestone, какво изглежда? Моля те, вземи кола. Гледайте клипчетата. Няма да ви убият. Значи съм като бодилчо. Няма тайпа. Това. Оф, не знам. Какво ще правим сега? Не знам, аз ще правя такова. Печка, обаче не знам за теб. Искаш да играме така. Без, Yeah! без дом. Опа! Трябваше да направя точно, бе, забравих. Извинете ме. Не се излагай, моля те. Не излагаш се. Не, излагам се. Кома гледаш? Не те гледам. Кома гледаш? Печиш. Аре, бе. Излази, направим бутушки. Ей! Гледаш бутушки. Да можем да сместим. Да. Я гледай. Air Jordan, baby. Air Jordan. Джорданки. Готов ли си? О, забравих Cobblestone. Готов ли си? Влизаме. Ако намерим Айдран, ти ще си виновен. Какво? Ще не ме изчака да си направя Къде отиваш? пещерата. Е, там е по-добра. Кола. Да, бе. Вярно е. Какво? Че она е по-добра. Да. Сега, искам да кажа нещо. Забравих си мисълта, окей. Айрон. Айрон. Добре, ние или сме малумни, или... Не знам. Едно. Да, бе. Сега остава да намерим Даймонд. Гледай. И още Айрон. Да, бе, те... Те си го спомнят къде си иска. Херо Брайн ни ги е дал. Ако някой не знае кой е Херо Брайн, той не е играл Майнкрафт, братче. Добре, само едно разяснение, защото аз не обичам хората, които казват нещо, за да се поиграят на другите. Така, сега ще ви обясня много набързо кой е Херо Брайн. Херо Брайн е
Богът на играта. Така, както ние имаме Господ, Ли е Господ? не е зъл. Зъл. Еми добър зъл, като Батман. Батман не е зъл. Батман е нещо такова. Еми. Добре, ти сигурно се шегуваш. 17 айрон. Само за това ще има на пещера. Добре беше. Опа, има втори. За какво винаги ти си фърляш? Има втора. Ух, О, кол. Трябва да го събера. бати, стреснах се, че има някакво зомби до нас. Бати копае се едно, копае даймонд на събор на тръбестите. Не каза нищо смислено. Да, знам. Обичам да говоря, каза го вече. Бате, колко кола тука, бе. И от време на време мога да викам. Само предупреждавам. Не пуснах чиитове, бе. Какво? Това си фейла, сега не може да си го направим на ден. Супер. Добре, че не ги пусна. Аре, стига толкова скоро, имам вече. Аре, бе. Рейс. Виждате ли, това е първокласна обида. Рейс. Абе, това е крафтинг тейбъл. Не дейте да ни псувате, ако умрем първата вечер. Псуйте ни. Това значи. Марко, псуйте ни. На пясък се съди младо момче. Да, знам много. Еми. Искаш на какво да го превърна? На хартия? Хартия. Аре, кажи, бе! Ами, остави го да расте. Оставям Остави едно. 2. Що? Така за кеф. О! Айсхтир. Да, бе, нищо не знаеш ти. Но. Сега ще направим чиста палейта. Чиста плат. Бля. Бате. 6. Плейт. 6 плейт. Майкът го гледам, ще направим само chest plate и хелмет. И кирка. И хелмет. И кирка. И кирка. Кирката е важна. Това казал ли беше? Да. Беше. Iron chest plate. Идва ли някой да го убие с бухалка? Ако някой дойде, ще го пребие с бухалка. Да. Не се пробвай, моля те! Моля. Разозрявам обстановката. Бате, разозрявай. Аре, моля те, бе! Бате. Ще ни остане едно за лопата, между другото. За какво ни е лопата? По-скоро да намерим още едно за меч. Шест.
да се направи. Паза приключи. Направи един. И си хвърлиш самото дърво. Ето, вижте къде ще ни е дома. Прост дом. Айде да го заоградим поне. Да не идват зомбита. Рицар Стив. Рицар Лейзър. Рейзър. Рицар Рейзър. Айде да го заоградим, бе, пак. С какво? С честове? Не, с дърва. Добре, ето такива малумни въпроси от Марко ме повърх. Стана тето! Защо няма зомбита? Да, наистина. Как ти с дърво ти ми го заограеш с грайл? Тъмно е. Гравел светява. Аре, заогради го, бе. Много мраза е така. Да живееш като някакъв циганин. Разбираш ли? Ринги, ринги, рае. Наш песен играе. Чуш песен лукони. Джаки лобомбони. Добре, наистина кило в бодици е много, бе, брато. Как няма го гониш? Е, това дърво ни е... Това, ако завали, това дърво ни предпазва. Братле, направи тъпо къщо. Тъпо къщо. Жената болен, децата и той. Мате, какво беше това? Жената болен, децата. Аре, бе, брато, ако не го заоградиш, ще поудея. Ти да прилича като... Прелича. Прилича, казах. Прелича, каза. Бате, тая прелича. Елате! Ако ви стиска! Имам лопата в ръка и ще ви смачкам. Между другото в Сан Андреас видях един излезе от колата с лопата. И биеше една жена, ама дърта. Геврек. Продаваше гевреци. Топлите гевреци. Топлите гевреци, моля, топлите гевреци. Топлите гевреците, моля, топлите гевреците. Гевреците от първата ера, бат. От партера. Печени с много любов за вас, циганцетата. Имаме си система. Имаме само... Така. Докато не намерим Diamond, че използваме само бухалки. Не, няма. Да, Няма. да, Няма. да. Няма. Нали знаеш, че можеш да го направиш? И to use this command... Да, защото не ги включи. Аз съм много щастлив, че не ги включи. Не ме псуе, ма! Продължаваме псуе, ама тихичко. Между другото, тук зомбитата са много яки. И се искам да спомня едно. Не можеш. Знам отлично, че не мога. Пак не фърли, бе, къде е? По точно и от 10. Така, искам да ви кажа, защото ми е интересно. Отдолу в коментарите може да напишете нещо за световното, кой отбор е вашия фаворит. Да, ще се рам да ги прочета. Ама в последно време никой не пише. Марко, не дей така да псуваш нашите много бройни фенове. Колко са? Трима? Баси фен. Да, бе. Знаеш колко са ни гледали? Колко? 100.
Това е моята скромна къщичка. Да, без покрив. Овца! Овца! Буралко, готова ли си да убиеш овца? Той се приготвя да батира! И да, той успя да се избатира. Батяката, много е глад. Да. Бате, няма ли още овци? Сигурно горе има цялостта. Да, бе, бъд. Сега ако си използваш. Добре, за какво го правиш? Не си ли паркур? Да. Цяло стадо е. Стадо е, Марко. Цяло стадо. И сега остава да забравиш къде сме. Ти бедня! Как на слънце. Защо няма овце само една, господи, що ни наказа така? Би трябвало за 3 или 4. И сега в този видеоклип ще кажа, във Варна се случиха много трагични неща. Моля, който може да изпрати SMS на номер 1777 с текст DMS Варна с главни букви. Всичко. То каза Всичко. вчера. Пак го казвам. Що? Защото положението е трагично. И беше още днеска. Какво искаш 2 видеота днеска да им казваш едно и също, само че е на различна игра? Да бе, батка, бе, трябва да кажеш. Кажеш, помогнете с DMS Варна. Мога да измислят рап песничка за това. Това как Нико се усра. Тук не съм влизал, бе. Няма смисъл да влизам. Да. Почти съм сигурен, че зад това... Има още това. Не, има пещера. О, фак. И сега трябва да си сигурен, че зад това има още една. Сигурен съм, да, гледай. Гледам. Фак! Що за... Какво ще кажеш? Що за късметлия си ти по дяволите? Какво става? Равин! Тук моя има даймата. Шит, трябва да взема айрана. Шит. Това ми напомня на един епизод, който снимах преди. А на тебе? На Катя къщата? Май да, бе, батка. Бате, колко е? Светни, бе, свет. Това прилепи ли са? Не, вода. Дай се изгуби торча. Можем да слезем с нея. Това е експрес. Не си седнахме холм. Не можеш. Можеш. Не можеш. Можеш. Слизам ли? Както кажеш. Първо торча. Най-важното е торча. И да не се удавиш, естествено. Много е Това страшно. може би е най-хубавото нещо в този епизод. Ама, братле, знаеш колко е някакво такова и нямаме торчове. Ама има кол. Бате, сега ли трябваше? Добре, това е много факинг. Да, бе, братле, аз си казах вчера да звъня към Лиди Дайс. Добре, хора. Добре, това е всичко от нас. Ще продължим някой друг път. Чао!